Към момента, днес вече 5 март, един час преди обяд, имаме общо към момента постъпили 7 дела, 4 от които са съдът. Това са така наречените бързи производства. Те са по член 75 от ДОПК. Днес постъпи четвъртото такова. Имаме 3 произнасяния, четвърто предстои да се произнесе. Произнесли сме се в законоустановения 24-часов срок. Това са искания за разкриване на данъчна и осигурителна информация, по искане на случаите при нас районна прокуратура, полицията и следствието. Това са. Имаме 3 постъпили касационни дела. Това са ни постъпленията вече трети ден, в който съдът работи и приема дела. Надяваме се, че в рамките на месец и половина ще можем да се настаниме в помещенията, които са предоставени за административен съд Благоевград. Това е 5-етажна сграда, намира се срещу съдебната палата. От утре нашите помещения ще бъдат готови, ще започнем постепенно да започнем оборудването, според възможностите на съда, разбира се. И от 1 май реално съдът ще започне съдебните си заседания. Те ще започнат насрочване от другата седмица. Всеки съдия-докладчик съобразно разпределението. Призовкарите вече имаме такива, които ще започнат да разнасят призовките, и първите съдебни заседания ще бъдат в помещенията на административен съд Благоевград, в тази 5-етажна сграда. Ние ще се помещаваме на 4-ти етаж.